Трезор. Вие сте с програма Христо Ботев на Българското национално радио и предаването Трезор. Сега в студиото на Трезор по програма Христо Ботев са двама от група X-Ray и това са Веселин Кирев, фронтмена, и Николай Николов, който сме свикнали да виждаме и чуваме там на гадулка. Здравейте, момчета! Здравейте! И всъщност гадулката е много характерна част от звученето на X-Ray. Една група, която, освен че има нов албум, ще го представи също с два концерта, този път на 8 и 9 ноември. Така че, нека да започнем подред. Как се стигна до този втори албум за група X-Ray? От колко време го работите? Започна покрай COVID. Предишния първия ни албум, 2019 го пуснахме. И той си дойде така логично в общи линии. Има достатъчно материал, който сме събрали. И започнахме реално записите с от 22 година. Лека по лека, песен по песен и така се стигна до сегашния момент вече да имаме що годе завършено всичко. Но заглавието на албума още е тайна. Ще го обявим на самото събитие. Свързано е с, може да кажем, с пътувания през музиката, през времето, през много различни неща има, но ще... И с една друга ваша инициатива, която се проведе преди дни, част от нея. Разкажи повече за концертите на гарата. Да, всъщност тази година направихме 3 събития, концерти на гарата в Карлово, Казанлък и Пловдив. И е вдъхновено името на албума всъщност от тази инициатива, можем да кажем. Доволни ли сте от провеждането на тези концерти на гарата? Съответства ли на това, което сте имали като идея? Вие споменахте при предишното си гостуване каква е идеята, но все пак да повторим. Да, определено беше много вълнуващо. Весто беше, меко казано, натоварен с и административната, и физическа... Карането на влака. Това с каране на влака имаме преживяване и там. Относно клипа. Да, може да кажем нещо. Да, нещо може да загатнем. Иначе концертите минаха много хубаво и в Казанлък, и в Карлово, и в Пловдив с Уикеда. Имаше си публика, която се радваше на това нетипично място за провеждане на концерти. Въпреки метеорологичните условия на едното от събитията си остана публиката. И това ви вдъхнови за името на вашия нов албум, което още е тайна. И ще се разбере на 8 и 9 ноември, когато са вашите два концерта. Както подобава между два албума, група X-Ray извървява своя път като музикално израстване и аз откривам доста голяма разлика в звученето на групата. Има вече акустичното звучене, е там, но доста по-твърдо ми звучи, така ли? Целият албум отиде в посоката на блуз, рок, такива неща. Има и балади също, които смятам, че са така добри неща. Има и народни неща също. Но да, малко да кажем, твърдо звучене. Има доста блуз също така. Да. И разбира се, щипка български фолклор, за която е отговорен Ники. Да, освен с гадулката, има и вокална щипка фолклор на една от песните. Една всъщност е обработка на народна песен. Шопска, да кажем, на бистришките баби. Така че... А кой я изпълнява? Китариста, двамата Ники гадулка и Ники китара изпълняват. Димитров. Те са основни, там. Аз по-скоро почивам в тази песен, но и като записи, като студийна работа, мисля, че е доста така напреднали сме. Колко трака включва албума? 10 песни. Класическа цифра? Да. А кои са авторите? Свикнали сме да виждаме Ники Димитров, ти за текстовете се включваш. И за музиката също, и в предния албум също имах, и този път също. Основно двамата ли сте с други? Основно двамата, другите помагат с аранжиментите. Има някои парчета, които буквално, и това много ни радва, успяхме така да ги
от самото демо, което сме направили заедно, да направиме парчето. Тоест, заедно в общи линии сме аранжирали съвсем на практика. Няколко парчета са по този начин. А защо извървяхте този музикален път като звучене? Защо отидохте в тази посока? Ами винаги ни е било интересно и ние обичаме да експериментираме, както може би вече знаят и слушателите. И не си поставяме някакви особени рамки в музиката. По-скоро това, което ни харесва. И другото е с този елемент с гадулката също. Тоест да видим до къде може да достигне това нещо, което не е правено, мисля, в България по този начин. Да включим Ники тук в разговора, като стана дума за гадулката. Да, и за мен е всеки път наистина предизвикателство да участвам в аранжиментите и в записите с моя така вече популярен инструмент, или по-скоро ставащ популярен инструмент. И... Как намираш ролята на гадулката в едно толкова по-различно от народното звучене на песните на X-Ray? Аз си свикнах в началото, така преди години ми беше странно, тъй като повече си свирах фолклор. Така за сега, като засвира фолклор, по-го започвам по начина с X-Ray. Свикнах. Добре, с нетърпение очаквам да чуя и другите песни от албума, но сега ще направим премиера в нашия ефир на песента "За нея". Разкажете повече за нея. Ами да, Ники Димитров е автор на музиката и текста. Но да, демото, примерно, е само с акустична китара направено и вече оттам нататък започваме да го надграждаме и то си стана като рок, доста така тежко звучене. А защо избрахте точно тази песен сега да ви е следващ сингъл? Ами... С какво е по-различно? Че е нещо по-различно. Ние бяхме пускали тук при вас и съм твой едно по-баладично парче. "Върни се при мен" беше другата песен, нали, която направихме и клип. И тази е като някакво така логично следваща стъпка. Добре, аз ви пожелавам успех и на двата концерта, на 8 и 9 ноември и на представянето на новия втори албум на група X-Ray, чието име още е тайна и ще стане ясно тогава. Можем ли да кажем къде? В City Mark Art център, бившето кино Левски, от 19:30 часа. Ще се радваме слушателите да дойдат и да чуят много различни, освен това, което правим като авторски парчета, което ще представим, и така наречените миксове, където смесваме по няколко други различни песни и става нещо съвсем... Може да ни видят в цялост така групата какво правим. И съвсем различни от студийните записи. Да, както трябва на концерт. Добре, успех! Поздрави на другите от група X-Ray. Благодарим. Аз благодаря на Веселин Кирев и Николай Николов, които ви поканиха на двата концерта, с които ще представят новия си втори албум. А ето и най-новата песен от него "За нея". Безвъзвратно да спра, ала няма как да живея без нея. Забравиха да се смея, какво ли ще доживея, и пак за нея купея, за нея купея, за нея купея, за нея купея, за нея купея. Без нея своя живот ще пропилея, и някой спира сега да ми даде ръка, да се откъсна от нея, откъсна от нея, откъсна от нея.
След като чухме песента за нея на група X-Ray, най-новата песен от техния втори поред албум, който ще има своето концертно представяне на 8 и 9 ноември тук в София, в Трезор по програма Христо Ботев. В нашото студио вече е Мартин